Сирмионе. Дето няма хора. Дето нема хора, да. А тук е според мен с билетче. Мисля да не влизам, честно да си кажа. И въобще нема хора. Просто пълна липса на хора. Да. Да видим какво мога да видим. Много добре изглежда иначе замък. Но, да. Ето тук. Една врата, втора врата, трета врата. Нема, да? Скала! Ресторанта. А? Ресторант Скала. Яко, нашия. Тук е някакъв ужас. Не, тук не мога да ядеме, защото... Махни. Е тук. Оле, бебетата перкат. Ама, това е татко. Иха. Буря. Но moi, quelqu'un dans ma salle.